Притчи на Давидовия син Соломон, Израилев цар, за да се познае мъдрост и поука, за да се разберат благоразумни думи, за да приеме поука в мъдрост, правда, съд и справедливост, за да се даде остроумие на простия, знание и разсъдливост на младежа, за да слуша мъдрия и да стане по-мъдър, и за да добие разумният способност за мъдри съвети, за да се разберат притча и иносказание, думите на мъдрите и гатанките им. Страхът от Господа е начало на мъдростта, но безумните презират мъдростта и поуката. Сине мой, слушай поуката на баща си, и не отхвърляй наставлението на майка си, защото те ще бъдат венец на благодат върху главата ти и огърлица около шията ти. Сине мой, ако грешните те прилъгват, не се съгласявай. Ако рекат, ела с нас, нека поставим засада за кръвоприлитие, нека причакаме без причина невинния, както Шеол, нека го погълнем жив и цял, както онзи, който слиза в рова. Ще намерим всякакъв скъпоценен имот, ще напълним къщите си с плячка, хвърлим жребия си сред нас и нека имаме обща кисия. Сине мой, не ходи на път с тях, въздържай ногата си от пътеките им, защото техните нозе тичат към злото и бързат да проливат кръв, защото на празно е простряна мрежата, пред очите на каквото и да е била птица. Те поставят засада против своята кръв, дебнат собствените си живот. Такива са пътищата на всеки сребролюбец. Сребролюбието отнема живота на завладените от него. мъдростта възгласява по улиците, издига гласа си по площадите, вика по главните места на пазарите, при входовете на портите, прогласява из града словата си. Невежи, до кога ще обичате невежеството, и присмивачите, до кога ще се наслаждават на присмеха си, и безумните ще мразят знанието. Обърнете се при изобличението ми. Ето, аз ще излея духа си върху вас, ще ви накарам да разберете словата ми, понеже аз виках, а вие отказахте да слушате. Простирах ръката си, а никой не внимаваше. Отхвърляте всеки мой съвет и не приемахте изобличението ми, то и аз ще се смея на вашето бедствие. Ще се присмея, когато ви нападне страхът, като опустошителна буря, и бедствието ви ще се устреми като вихрушка, когато скръб и мъка ви нападнат. Тогава те ще ме призоват, но аз няма да отговоря. Ревностно ще ме търсят, но няма да ме намерят, понеже намразиха знанието и не избраха страха от Господа, не приеха съвета ми и презряха всичките ми изобличения. Затова ще ядат от плодовете на своят път и ще се наситят от своите замисли, защото невежите ще бъдат убити от своето упорство и безумните ще бъдат погубени от своето благополучие. Но всеки, който ме слуша, ще живее в безопасност и ще бъде спокоен, без да се бои от зло.